Здравейте, аз съм Валски БГ и днес ще играем в World, който създадахме миналия път. Това ще бъде втори епизод. И нека започнем. Видяхте къде започнем къщата, но реших да я преместя, защото мястото не ми допадаше нещо, изгледа го това. Но нещо ми хареса и решил да го преместя, нали? И да. За два малко мако да се прави сега. Компютъра ми не е много добър, както казах миналия път. Нали? Да се престорим, че нищо му няма и така. Само да му намаля работите. Ще махнем нали фреймовете. И ако махнем тия, не знам, че играта ще движа тъпо, ама нищо не се променя. Тъй че са на малко. Тъй че дори са на максимум, то няма значение. Мисля, че. Но добре, нека да убия само тия зомбита и ще такова. Нещо не му хареса мястото и за той реши да го преместя на това, защото беше някакво самотинно и нищо нямаше. Пак иначе тук нали, две горички има, те поиграх малко като така, 10-15 минути си беше. Да. Ето сега се правя на градинка, защото нямам крана и искам да такова. Браво. Ето така ще да сега. Да, той ще бъде къщата. Не знам дали да правим нещо в този епизод, мой път да направим нещо пак. Но какво да направим? Ще направим очертанията пък иначе. Той е Gunpowder не трябва, само ти знам. И ще направя още един чест, защото няма място, като виждате пичове и пичаки, които гледа и момичета, не знам кой ги нарека. Тъй че да не се сърдят. 2, 3, 4, е така. Не знам, чудя за сега тук да почна е така или да го оставя, ама няма начин, ще го направя тъй като искам. Сега аз искам да има детайли, но за едно път. Знаеш ко? Да, всички са. Няма да правим такова нещо. Аз ще направя тъй, че няколко може, от тук може да направя много, оттам едно, оттам, навсякъде. Значение. Тук ще дълъг пак 13 минути, както знаете. Само ще издигнем и тя са по 3. Познам, че до време няма да стигне дървото, но това да се прави сега. Аз се го изсъбих за слабо. Много да ви хареса клипа и поредицата. По-нататък ще качваме сега и на другия, но нека поне направя 3 епизода на тая поредица и тогава да почнем на друга да снимаме. Тъй, че да не се сърдите, нали? Има разнообразие, да не е само на самостоятелното оцеляване. Зайчета не знам дали се пазят. Тъй, че няма значение. Нека да направим една снимка, ако можем. Добре. Дано да се запази, като направя клипа. Малко съм болничък. Не съм болен, просто гласа ми нали монтира все пак и така. Знаете какво е.
Има чувство, че си някакъв преграбнал Галена, ама иначе то гласът се, нали, като монтира и така става. Значи гън да отсичам тази горичка, ма ще я засея пак наново. Ще направя пътички, такива работи всяка. Много ми е гадно. Много да не се чува нищо. Да се надяваме. В момента съм чак. Не напълно съм чак, е наполовина, защото има 2 челци в къщата. И са в другата стая, която не се чува, това е добре. Сега да не спадаме в подробности. Добре. Зайче. Оп, настинка. Да, имам за спомен, защото ако избяга, няма да може да го намерим. Ще плачкам. Не знам от кой ще купирам тази къща, може. А то даже дизайна си е мой, не е купиран от никой. Наполовина има сега някои подробности, но сега този дизайн си е цяло мой, нали, на къщата. Аз съм си го измислял в един сервер, даже има да ви го покажа после. Ще видим. Но като казах, дизайна си е мой, само покрива леко е прекопиран, но не е толкова, нали? Наполовина да решим. Остава вече, респирам видеото, защото няма, все пак да видите какво съм построил, нали? Много искам да снимам и на друго, но просто не ми остава време и тази седмица доста хора ще има в къщата. Моята къща поне. И заради това. Тук ще има две прозорчета, тук ще е вратата. Не от тук. Вратата ще е от тук. Не! Ще е така. Не знам защо скина ми е така женски, просто вчера като влязах ми беше на стих, нали, нормално, а пак сега не го знам защо е така. Много тъпо. Когато е на кеф играта, е са мъжко, пък иначе когато не, женска. Те как му да ме завяте. Ето езерци ще го запушим по-нататък. 21 фрейма, даже не е зле. Днеска май му е на кеф нещо компютъра. Това се опитвам да казвам. Добре, нека да се направя брадичка и ще отидем да отсечем малко дърво. Нямам камъняк. Айде да отидем. Нашата вярна миничка, която е 3 блока. Нека е. Тук няма да ни е официалната мина, просто ще нали, за камък малко е. За да имам, иначе не. И не бягам много, защото храната нали са такова, къби са доста бързо и заради това. Пък и виждате, аз съм беден на тема храна. Добре, нека да отидем. Поберем само ябълките, те ще са важни. По-нататък за дракона, ако искам да ходим да го убиваме. Добре, нека да оберем малко такова споро с дърво. И като стане, ще разпирам клипа, нали? И пак ще кача. За 3
дена, може би. Когато имам възможност, защото, нали, днеска е неделя и ще съм на училище утре. Не знам, ако ми дадат домашни такива работки, няма да мога да кача. Но няма значение. Все ще намеря някой време да кача. Пак. Ще направим още 3 епизода. Правя някаква... Ще направя на сървър, нали, да играем. След това пак ще оцелявам тука. Той ще ни е поредицата главната. Самостоятелната поредица за оцеляване. И така. Айде да бягаме. Гавното е, че няма овце наоколо и това е Flower Forest. Има само зайчета, като гледаме. Няма значение. Ще направим вратата. И нали, другото, което мога е така. Добре, вратата ще бъде от тук. Не бе. Чакай се. Да, тук ще бъде вратата. Тук ще бъде прозореца. Зато и го взях от един пич. Хеламбул. Но само него, нали, съм гледал, иначе от другото не е много малчко. Така ще изглежда къщата от тази страна, другите ще ги видим. И да, нека само да сложа тази стълба. Надявам се клипа да ви е харесал. Още малко. Ще ви понаправим и ще го приключим. Мога да се чувам добре, защото малко си мънкам, ако да направя сега. Не ми днеска много на кеф. Да. Трябва да оберем пясък, всякакви работи направо. Много гадно става. Особено за камъка, аз ме мързи да копая, не се виждам къща пълна. Няма значение. Важното е да направим къщата. То е най-важното. Да има малко разлика, защото това е крипър да не дойде отзаре, защото май... Айде да не вземем зрели тук езерото. Да не е само едно също, тук да има малко разнообразие, защото една и съща къща, по-точно гризите, нали? Добре. Мисля само още да сложа и спираме. Надявам се да ви хареса клипа отново. Напомням да се абонирате за мен, нали? Пишете в коментари там, ако искате. Не ви карам на сила. Добре, мисля това да е края за епизода. Надявам се да ви е харесал. И чао. Чао.